Добре, това е купе. Просто съберете, викаш. Гранд Дясна, купе. дясна, не. Дясна, че той те засича в лявата. Виж купе. Наляво. Видяш, че той тръгна да те изпреварва вътре в самото кръстовище. В такъв случай, наляво. В такъв случай, нали знаеш, че е хубаво да погледнеш през ляво рамо, да видиш дали някой не го прави това нещо. И ако го видиш, че някой го прави, А затова просто да отидеш дясна лента вместо лявата. Тоест не си дръж на края на лява лента в този случай. Затова е много хубаво да проверяваме при ляв завой винаги кой ни е отляво и ако има някой, само ако се бута, трябва да го пропуснеш. Затова моят въпрос е защо винаги просто не отиваме в дясна лента. Защото по закон сме длъжни да хванем най-краткия път. При завиване на ляво, най-краткият път ти е най-лявата лента. Това е тъп серван според мен. Тъп, умен, трябва да го спазваме. Длъжни сме.